пестене на средства при производството на грозде и своевременна информация за състоянието на лозовите масиви. Това е възможно чрез прилагане на изкуствен интелект. Мобилно приложение ще показва и анализира състоянието на лозята. Един от разработчиците на иновацията разказва подробности. Точно в анализа на данните, а тези данни идват всъщност от метеостанции или група от сензори, които са разположени в лозовите масиви на определени места. Те дават информация за атмосферните условия, като например температура на въздуха, влажност на въздуха, температура и влажност на почвата, листна влажност, посока и скорост на вятъра. И съответно тези данни вече като пристигат в нашия софтуерен продукт, те се анализират и на базата на това нещо се извежда информация, която е полезна за потребителя. Информация от типа на в момента лозовия масив ти е защитен на базата на данните от него и няма никакъв риск от заболяване в следващите 5 дни. Като тук вече влиза в сила, т.е. има влияние и прогнозата за времето,